Едварите ли? Осмица съм! Благодаря за вечерята. Мислех, че ти си платила. Май няма да повторим там. Е? Да. Какво ще кажеш да се прехвърлим на дивана? Малко е вулгарно, но добре. Какво има? Съжалявам, не знам защо го направих. Добре. Да, добре. Съжалявам, пък не знам какво се случи, сигурно съм нервна. Не разбирам, на Чандлър му харесва. Добре. Обещавам, няма повече. Сериозно обещавам, ще бъде страхотно. Добре. Добре. Така, хареса ли ти? Не, не вдигай. Остави секретаря. Да, може Рейчел пак. А ти? Аз да. Рейч, сигурна ли си, че го искаш? Напълно, напълно. Просто е малко странно. Това сме ти и аз, ще трябва известно време да свикна. Добре. А как да го направим по-лесно? Добре, действай отгоре надолу. От сутиена, Джо. Разбрах, да. Абсолютно. Добре. Добре. Да не е запоен. Обърни се да му хвърля на око. Извинявай. Много е романтично. Съжалявам. Не ми се беше случвало. Аз съм експерт по свалянето на сутиени. Мога и се на ръка. С затворени очи. Веднъж разкопчах сутиен. Само с поглед. Твоят е виновен. Закопчалката е стандартна. Тогава обвинявам теб. Да, точно така. Ти ме разсея с това пляскане. Слушай, аз наистина съжалявам, но не мислиш ли, че част от теб не иска да ми свалиш сутиена? Не, нямам друга част. Здрасти! Носиш ли шампанско? Да, мадам, готови за атака. Отлично, служи го в кофата, след телефонът е отворен и в интерес на преодоляването... Секси, секси, много секси, секси. Да действаме? Малко ме плашиш. Стига, войнико, бъди готов. Добре. Да. Допада ти, нали? О, да. Хубаво ли е? Да забързаме, а? О, да. Да. Ще ти покажа как да стане. Не, не, не. Изрита ме в топките. Какво? Господи, извинявай. Джои, добре ли си? Войникът е ранен. Вече не сме приятелки с Фиби. Ако пита, протестирал съм малко, но...